Изглед на вентилатора. Бутонът за вентилатора ви отвежда до изгледа на вентилатора. Тук са показани всички налични вентилатори, заедно с текущите им обороти. В този случай това е вентилатор за обемния дозатор и допълнително вакуумен вентилатор. Настройките за максимални и минимални обороти на вентилатора могат да бъдат намерени в конфигурацията на машината. За да направите това, отидете на третата страница с софтуерни бутони на главния екран и натиснете гаечния ключ там. След това натиснете и задръжте бутона с двете зъбни колела за 5 секунди, за да влезете в менюто за конфигурация. Внимание! Не променяйте нищо в конфигурацията, ако не сте сигурни какво настройвате. В противен случай, функционалната безопасност на машината вече не може да бъде гарантирана. След това, превъртете до страница 8 със стрелката. Тук могат да бъдат намерени граничните стойности за оборотите на вентилатора. Въпреки това, те не трябва да се променят.